Здравейте хора, аз съм Гринкобай. Днеска ще направим една малка томболка в PvP. Ето това сече и тук е един меч. 10 голдей палки. Стаки половина обсидиан. 3 стрелки по минута и 30 секунди. И да, общо взето това. Значи томболата трябва да е ще до 50 сабскрайба, но да, защото тази томбола, която беше в Spacecraft, не се получи. И да. И така ще бъде тук. 50 сабскрайба, трябва да се задължително е да се абонирате и да лайкнете клипа. След като ги лайкнете, в коментарите си пишете така. Яре, опа. Яре, име. Да, така. След като направя 50 сабскрайба, ще изтегля томбулката. Скайпа ще ми бъде в описанието. И даже правите така запис. Примерно Яре, примерно, да, примерно казано името и скайпа, за да може като победителя, като го изтегля, да му пише по скайпа. Но скайп ще бъде в описанието. Ако имате въпроси, пращате ми покана, питате. И да, честно казано е това. И да, това беше томболата от мен. И довиждане. Надявам се да спечелите. Стискам ви палци и довиждане от мен за сега и до скоро.